Уважаеми дами и господа, по случай Деня на Земята, но се знам, че имам дъх, даже няма се повторя. Бежична технология, връзката по принцип на изграждане, зависи от много неща, затова казах със смарт устройство, нормално стандартно, да имате образование, мога да направите. Проверено, но никога не бъдете спрямо нещо повече спрямо телефона, сим-картата и самия телеком. И разликата от телекоми, и по принцип за разликата е моят препорък. За ваше успокоение, да. Отговор е, ако в България почти няма или има, Нью Йорк, САЩ, статистиката или статистиката анализи, това е най-доброто, но много имам да се обяснявам, няма ни стигне времето, помисли си. Примерно. За софтуерни програми прайд за IT сектора спрямо самия човек вече и това да стане. И за двата примера преди софтуерна програма и разлика е заболяване. Лекува се при мъжа, зависи от жената, не е докторка. Става въпрос за естественото. При софтуерна и за двата примера, да. И ако виждате двойно, видимо, доволни, една жена, значи трябва да се лекуват. Дали е жената, по-скоро вие.